Продължава сутрин с BBT. В следващият ни разговор ще си говорим за нещо, което е като един от етикетите на българския туризъм. Това са прекрасните пещери, с които разполага нашата страна. Само, че разговора няма да е толкова прекрасен, защото ние не пазим това, което имаме за пореден път. Сега ще ви представя гостите. До мен е Алексей Жалов, заместник-председател на Българската федерация по спелеология, и Боян Петров, който е зоолог, спелеолог, а също така алпинист. Изследовател. Може ли да обединим всичко в... Добре дошли в нашото студио. Добре заварили. Ще си говорим за българските пещери, които наистина са много красиви, но вие алармирахте напоследък нещо тревожно, че са изключително запуснати, не се опазват и както се оказва, проблемите се простират сериозен проблем, дори там. за който трябва да се говори малко повече, за да не се допуска от тук нататък такава практика. Какъв е точно проблема? Това е верно. Господин Жалов. Проблема е отколешен и вече, може би, повече от 7-8 години ние алармираме за това, че българските пещери са обект на най-различни посегателства. Искам да вметна, че до сега са проучени в България 6000 пещери. Обект на разрушения, на безнаказана вредителска дейност в тях, на иманярство, унищожават се от кариери, замърсяват се, използват се като незаконни сметища. Биологичното разнообразие вътре, неговия подземен мир се нарушава от най-различни фактори, включително от пещерняци, искам да кажа. Колкото и да съм пристрастен. Така като ви слушам, пещерняците май са най-малкият проблем. Ами, зависи от гледната точка, но разбира се, в нашите среди правиме опити, които в повечето случаи са успешни, да възпитаме тези хора една екологична култура, за да опазват това нещо за бъдещите поколения. Хората, които са хора на природата, алпинисти, планинари, в това число бих добавила пещерняците, имат една такава едни неписани морални закони, все едно хора от една порода. Да не оставаш следи след себе си. Това ни е основното правило. Боклука в раницата и нищо след себе си. Както си го заварил, така го остави. Точно така. И нашата дейност е изцяло насочена точно към това. Да отидеме, да изследваме, картографираме, да събереме фауната, каквото има, и да го оставим в същия непокътнат вид. Вероятно, като казвате пещерняци, имате предвид туристи, хора, любители, които влизат и след пикника оставят. Може да се каже, но допускам, че всички знаят, че организираното пещерно движение има 81 годишна история. Съществува по-настоящем Българска федерация по спелеология, която обединява вече 37 клуба с около 1000 члена. Слава Богу, членския състав и броя на клубовете се връща към времето, когато бяхме около 3000 души и 54 клуба. Така че, обаче, извън тази общност има и други хора, любители на природата, които проявяват интерес към пещерите. Не говоря за иманяри, чието дейност, пещерите са обект на тяхната дейност. Така че под така обобщаващото название пещерняци могат да се включат и тези хора, които са извън нашата общност, разбира се. Но тогава вече не може да кажем точно колко хора се въобще проявяват интерес към тях и любопитство да ги посетят по един или друг повод. Предлагам да видим кадрите, които сте ни донесли. Те са снимки, снимков материал. Ако колегите са готови, ще ги пуснат и ще коментираме това, което виждаме. Ето, започват снимките. Виждаме красиви, прекрасни картини, но след малко ще видим и вредите, които са нанесли така наречените пещерняци или туристи. Да, ето тук веднага ще вметна, че кариерите са един много сериозен проблем. И повод на последния сигнал, който подавах към Министерството на околната среда и водите, това е, че е дадена на концесия една кариера, под която фактически е разположена една пещера, която е почти 4 км.
Къде се намира това? Това е при село Орешец, Видинско, и където в резултат на изземването на съответните материал през 2014 година те ще стигнат на нивото на пещерата. За други думи, тази пещера ще бъде унищожена. И това е един много голям проблем. Надраскани стени видяхме. Да, един много голям проблем са кариерите. И фактически там никой не знае... Кой трябва да регулира това? Ами, вижте сега, проблемът е много сериозен, защото така моите наблюдения и други примери, които просто нямаме време да коментираме, се оказва, че няма връзка между този, който дава на концесия и органа, който трябва да упражнява контрол върху опазването на пещерите. Защото, примерно, едно министерство дава на концесия, без да съобрази, че отдолу под концесионната площ е разположена пещера. Да, обаче това без да съобрази звучи изключително непрофесионално. Ами точно това е очудващото и това е така нашата тревога, защото поредния случай, още по-фрапираше случай, когато дадена... Къде са тези кадри? Тези бокуци, къде са? Ами вижте сега, това са най-различни пещери, които са обект на замърсяване. В районите, в които, искам да кажа, на неуредено сметоизвозване, много от пещерите се използват като естествени боклуджийски кофи или сметища, което също е много голям проблем. Дори контейнер видяхме. Да, това е един хладилник. И проблема е това леденишка яма. Да, това е леденишка яма, в която извадиха около 2 тона буклук в резултат на една природозащитна акция. Обаче има още толкова. Защото до близката хижа просто е много по-лесно да отидеш до дупката и да си свалиш буклуците. Проблема не е само до физическото замърсяване. Всичко това нещо потъва по земята, трови цялата екосистема, излизат замърсените води под формата на извори, които се ползват за питейна вода. И после... Особено при карстовите пещери. Точно така. И проблема става екологичен. Проблема си е екологичен. Казахте, преди малко, като ви прекъснах, говорихте за някакъв проблем много сериозен, към който искахте да ни насочите. Проблемът, че пещера, която е природна забележителност и защитена от закона, поради недоглеждане попада в границите на кариера, което се дава за 25 години. Ето го плана, ето е пещерата. Това фактически е... Сега ще го покажа. Да. Нека да включим и Боян Петров в разговора. Вие като човек, който сте пътувал толкова много, виждали ли сте такова нещо и в чужбина? И как хората си пазят националното богатство, природата? Къде е пещерата? Именно това не мога да разбера. Как така в България тия 6000 пещери? Това са 468 подземни километра. Може да си представите, това е от София до Варна под земята. Това е едно богатство, което в момента никой не го интересува на практика. Всичко отива на парче. Ето има една пещера, сега бием алармата за една пещера. Точно със сигурност след 10-20 дена от другата страна на България пак ще стане някакъв такъв случай. Никой няма пак Тоест пак пещерняците ще бъдем отговорни за опазването. И ние искаме закон за пещерите. Специален закон, който да каже на кого са пещерите, кой се грижи за тяхното опазване, стопанисване, управление. И ние всъщност да станем тази активна страна, компетентна по въпроса за опазването им, защото ние сме тия, които са ги следвали. Биха казали държавата, защото те са природно богатство. Точно така. Това са подземни природни богатства. Така ли решен проблема? Обаче кой се грижи за тях? Има си закон за пещерите. Да, в половината, държавата, точно така, половината европейските, особено в развитите страни, има специални закони или вметки в специални закони, където има препратка към кой управлява пещерите. Този тип замърсяване, като го гледаме тук, това е една такава зловеща картина. Обаче това физическото замърсяване отгоре, то е само малкият проблем. В България има много пещери, в които влизат замърсени води, които след това отиват на изворите на хората. И в един момент проблема от някакво замърсяване, хората ще махнат с ръка, той става, че трови на няколко села изворите. Да, например, имате ли такива примери за села, които... Аз мога да кажа, да. Примерно, селския казан в
Това е доскоро, сега може би вече не съществува, но до преди няколко години селския казан на село Карлуково, всичките отпадни продукти, които са там и дюбри, влизат в една негативна форма, под която има пещера и всичко долу се замърсява. Правихме един много интересен проект за установяване на екологичното състояние на района. Оказва се, че от 7-8 извора 5 са замърсени. С микробно замърсяване, това биологично замърсяване, с арсен, олово и така нататък, което е в резултат само на антропогенна дейност. Примерно, Алекси, мога ти кажа и още по-такъв интересен случай. Кръстова гора, комплекса, който е в Родопите. Един от водоизточниците, в които той се снабдява, е пещерата Гаргина дупка. При едно село, което е малко по-ниско от нея. Оттам те го взимат пещерата от една пещера. Над пещерата са тоалетните на селото. Беше установено със сигурност, че в пещерата органичното замърсяване. Да, има отпадни води, е много висока. След това оттам се изпомпват нагоре към Кръстова гора, хлорират ги, разбира се, добре, обаче ти отиваш по планината и какво намираш? Хлорирана вода на върха на Баира, Кръстова гора и се водоснабдява огромен комплекс. И аз бях потресен от това, че те просто махнаха с ръка и казаха, бе, това никой не го знае, освен тук тази маса. Добре, кой е дал тези разрешения? Това е... Не, то всичко е легално. Горе то е хлорирано и след като е хлорирано, то вече няма колититъра, вече е такъв в допустимите норми. Добре, но все пак абсурдно е това, като да развалиш нещо и след това да го ремонтираш. Сега, докато още не е станал някакъв наистина сериозен проблем, който вече да ни постави пред свършени факти. Ние точно това искаме да кажем. Закон, който да регулира нещата, всичките да знаят кой за какво отговаря, кой какво действа в тази схема за това. И това не е някаква толкова сложна система, която трябва да се приеме. Далеч по-сложни закони са прияти, докато за тия подземни 500 близо километра някакси всичките гледат да минат в страни. Какво ще кажеш за замърсяването във Врачанската планина? Врачанска планина е друг проблем. Има една мандра горе. Няма да казваме на кой е мандрата, обаче тази мандра по-долу си пуска едни води, които планират отдолу и в долните села реките стават бели и други такива цветове. Като в приказката с цветната река. Ами трябва да ви кажа, че местното население повдигна... На квас, развалено млеко. Местното население повдигна въпроса още по времето на миналите избори и каза даже, че ще стъчкува и че няма да гласува, че отнесе въпроса до Европейския съюз. Затвориха си очите при положение, че 100% замърсяването идва от въпросното млеко преработвателно предприятие. Хидрогеолозите го доказаха абсолютно, че отгоре пътищата на водата са точно такива. Те там явно си свърлят в някои от тия понорите, дупките или каквото там са намерили подходящо. Те потъват надолу ни отпадни продукти, след което те излизат долу в реката. Реката се отцветява бяло, замирисва такова. Мляко е. Като мляко. След това обаче тя на 10-я ден вече поизчистила, поне така нагледно. Има ли човек във властта, чието съдействие вие имате? Някой, който чува вашият апел до този момент? Мога ли да разкажа? Да. Извинявай, сигурност. Това е важно. Страшно кратък. Вие сте хората, които алармирате. Ето ги данните, ето го проблема. На място може да се види с просто око. Това съвсем професионално. Преди 6 години направихме проекто Закон за пещерите. Той беше внесен от Министерския съвет в Народното събрание. Преседя там, защото дойдоха изборите, не можа да бъде гласуван. 39-то Народно събрание беше внесен повторно от Георги Божинов и Петър Берон. Този закон в края на мандата обаче не можа да влезе. Тази година направихме обращение към Народното събрание и при среща лично с началника на кабинета на госпожа Цецка Цачева внесахме обращението, алармирахме, че нещата просто продължават и са безобразни. Обещаха там да вземат съответните мерки. Кой обеща? Ами обещаха. Имахме среща с депутати от Комисията по околна среда и води. И сега нищо не се случва. Искам да ви кажа, че направихме и 2 срещи с госпожа Нона Караджова. Значи, даже ще прочета в официалното писмо, което имаме от замминистър Манева. Искам да кажа тук междувременно, че виждаме една голяма папка, която господин Жалов е донесъл. Да. С, предполагам, сигнали и така нататък. Но нека да чуем. Ще ви кажа.
Първо, папката е пълна с сигнали. Защо? Защото държавата и тези, от които зависи, искат да работим на парче, а не да се реши по законов ред. Въпрос е генерално. Законовото уреждане на въпросите, свързани с собствеността на пещерите, възможностите и начина на предоставянето им за ползване за лични цели, наблюденията, контрола и т.н. е необходимо. Това е първото изречение. И сега селективно, не манипулирам текста, ще ви кажа: тази дейност не може да бъде осъществена от МОСВ през тази и следващата година, тъй като в плана на законодателните инициативи е предвидено разработването на редица други неотложни нормативни документи и не разполагаме с капацитет да инициираме и координираме дискусии и подготовка на проекта Закон за пещерите. И това при положение, че такъв проект Закон за пещерите има. Нека да го покажа аз и на камерата. Ние ще се свържем с... Има два проекта. Те седат в Народното събрание, в архива на Народното събрание и при добро желание може да се инициира колектив, който да преработи този проект, защото той е с 6 годишна давност и някои неща са се променили, да го улекоти и да го внесе и да решиме този проблем. Вие сте свършили основната работа. На всичкото отгоре един ученик, който е учил биология или както сега се казва предмета общество и природа, човек и природа, да, знае, че всъщност това не е проблем само на пещерите, не е козметичен проблем, а при природата говорим за една екосистема и един кръговрат. За нас свързаност. Това пряко касае всеки един от нас, както разбрахме, села. Виждаме как във Врачанско, както казахте, цели села страдат, защото няма такъв закон, който да регламентира именно това нещо. Това е само с хората, при нас, да ви кажа пък с прилепите и за животните. Точно ми взехте мисълта. Исках да говорим и за животните, до сега за хората. Точно. Вие сте зоолог. Аз съм зоолог, работя в Природонаучния музей като биоспелеолог. Страданията, които изпитват животните, които живеят в пещерите, водят буквално до изчезване на видове. Аз съм свидетел как през последните години в определени пещери, които има много голям такъв натиск, човешки натиск, нашите площадки, където събираме тия животни, те просто опустяха. Там вече в момента живот на практика няма. И това за мен е много така тревожно, че липсата на координираност в всичките процеси, свързани с пещерите, води до изчезването на видове вече. А това са уникални. В България имаме 700 вида животни, които живеят под земята. Могат да са дребни, малки, представете ли си колко малки са много? Дребни боболечки, които живеят, обаче някои от тях срещат само в една единствена пещера в целия свят. И ако тя бъде по някакъв начин унищожена от кариера, някой засипе там с бетон, направи си склад, мандра, винарна или там каквото и да е, всичките апетити, които в хората съществуват, хоп, изчезва един биологичен вид. И ние, човешката раса, където сме отговорни за всичко на тази земя, ставаме поредната причина да изчезне даден вид. Прилепите, за тях това често е единствената среда, където те живеят. Те нямат друга къде да живеят. И там алармата им е най-голяма. Там имат, понеже те се струпват по много хиляди на едно место. Това означава, примерно, че ако ти точно тази пещера, където те са се струпали тия хиляди екземпляри, по някакъв начин я запалиш огън, направиш си нещо барбекю на входа и така нататък, това означава да лишиш целия район, цялата една огромна... Да, буквално ще изчезне цялата популация. И това е много драматично. И не искаме на парче да се бориме с всеки един от сигналите. Всеки ден на бюрото ми ме заливат или хора с писмен сигнал, или ми се обаждат по телефона и ми казват: Бояне, ела да отидеш на еди коя си пещера. Ние не сме... Вижте за каква папка става въпрос. Тъй като времето много ни притиска, как продължава вашата борба от тук нататък? Имате ли... борба продължава с така силно, не само обществен натиск, и надяваме се никога да не стигаме до крайни такива вече постфактум неща, които са свързани с разрушаването на пещерите. Искаме преди те да са разрушени, искаме фауната там да съществува нормално, прилепите да си живеят. И затова с Алекси просто се бориме. Аз ви благодаря за това участие. Страницата остава отворена. Ние се ангажираме да се свържем с Комисията по околна среда и водите в Народното събрание, за да разберем какъв е този отговор и как така този проблем е маловажен и не е на дневен ред. Страницата остава отворена. Ние сме с вас. Благодарим ви, че изложихте пред нас част от проблема. Успех. Благодаря.